около него, значи винаги има организирани мероприятия. Весел по работа ли? Или не, за веселба? Не, работа. Просто, айде, тази вечер, какво ще правиш? Венета, какво ще правиш? Тази вечер искаш ли да отидем? Значи много хубава, еди коя си фолк певица ще пее и да отидем там да направим купон. Пример. Да. И отиваме. И отиваме. Вечеряме, всичко окей. След вечерята трябва да обиколим поне 3 бара. Дали бара на Парк Хотел Москва, дали на Японския, дали на Габрово, на обращалото на трамвай, едно имаше един друг. Значи той се познава с хора, които са управители и държат такива дискотеки. Той им отива на гости. И като отиде на гости, винаги му организират компания с момичета, с всичко там. И почва един купон до сутринта. И като стане скучно, и ако са скучни и момичета, и хората, които му правят компания, той вика, от вас нищо не става, аз отивам в друго заведение. Звъни по телефона и вика, при вас има ли купон, бе? Има. Айде там. Това е цяла нощ до сутринта. Това е програмата на Ахмед Доган. Това е програмата на Ахмед Доган почти всяка вечер. Единствено тая програма се развали, когато падна Беров и когато Жан Виденов взе властта и човека нямаше кой да му плаща сметките и затова го нае и му организира инклюзив посрещане Мирчо Циганина от Правец. Какво значи това? Мирчо Циганина държеше шатрите. Значи той от време на време и там ходеше. С Илия Павлов и с други хора. Ама какво точно организирал на това? Сега ще ви кажа. След това, по неведоми пътища, на Мирчо Циганина, аз преди малко споменах, че всеки играеше някаква роля. Затова той е жив и здрав, значи добре е играл ролята си. Не е излязъл от правата ли? Да. И му дават под наем да държи резиденцията на Тодор Живков в Правец. Той държи резиденцията там. И изведнъж решават, чрез него, Ахмед да го направят VIP гост всеки уикенд там. Той тогава ползва кола на СО, няма пари за бензин, няма никакви разходи. Петък вечерта качат го на колата и го оставят при Мирчо Циганина, Мирчо Петков в Правец. Ядене, пиене, спане, всякакви екстри са инклюзив. До вторник. После го карат с всичките екстри. Всички екстри. И там, докато Доган е там, там отива доктор Желев, виждал съм го, Коли Валканов, Николай Добрев, всички се изреждат и правят политика. Значи така се прави политиката в България. Така се прави. Много инклюзив. Така се прави. По резиденциите в горите. Тамадата е Мирчо Петков. И умеят хората да се организират. И от време на време нас, просто смъртните, ни караха там, за да ни дават някакви задачи и ни им тегляхме по една майна и да си гледат работа. И затова имахме постоянно напрежение помежду си. И на една такава вечеря беше доктор Желев, Енци Димитров, Валканов, Илия Павлов, Ахмед Доган и имаше и 2 прекрасни дами, пък, които не спряха да танцуват на софрата на масата. Отгоре на масата. Да. Това е живота. И се чудех аз цяла нощ доктор Желев какво прави там. И не му ли беше интересно? Не му ли беше интересно? Сигурно му било интересно. Да, това е кухнята. Всъщност, на българската политика. Аз затова казвам, че всеки един от нас имаше опити за контрол. Значи, моделиране. Аз пак казвам, аз не съм сигурен, че моят приятел доктор Желев с цялата си наивност и добронамереност не е бил използван. От кой? Хората, които са отишли в неговия апартамент, известни са и са му предложили да основе Съюза на демократичните сили. Знаем ги всичките. Вагенщайн, там всичките. Всичките БСП функционери. Знаем всичко. Значи, той е един от хората, който беше използван и употребен. Защото беше добър човек. И той идва и пак прави така и вика: господин Октай, човек, когато вземе много млада жена и тя е студентка и трябва да й прави кефа да ходи да празнува, той става много агресивен, неконтролируем като личност, когато пине 2 уискита. И в един момент нашия скача разваля целия купон на хората, пребива младежа и
жената. И разкъсва и роклята там на дансинга. На собствената си жена. Абсолютно. И вика, изнасяйте я навън. А така гола. Абсолютно всичко така. И става една голяма паника, изнасят я оттам, качвате на колата и тогава вече почва ненормално. Всъщност, те ми организираха една секретна среща в бункера на турското посолство на Васил Левски. Бункер? Точно така. Отдолу има един бункер, където е засечен Доган за онен списък, дето го се коментира. И всъщност те ми организираха една среща там. И тогава за първи път на мен изцяло от турските служби и от турското посолство ми беше предоставена цялостна информация кой е Доган. Какво точно пише тази информация? Значи, тази информация е това, което току-що разказах, без да влизам в подробности. Секретни подробности. Точно така. Той, Доган, научи ли се тази среща в турския бункер? Аз затова казвам, че секретна тази среща, дори ние така... Той сега за първи път ли ще чуе? Той за първи път ще чуе това. Много години минаха, а аз искам да се върнем на 94-та. Какво става тогава? Сватбата на Доган. Защото ние говорим само за политика. Значи сватбите на Доган имат отношение и към тези събития. Сега ще ви кажа. Какво е това отношение? Понеже до 96-та година той се чудеше какво да прави, понеже беше освободен от тези сериозни ангажименти и от време на време включван за събития, той 94-та година сватбата с Айсахел Руфи. Изненадващо от лятната ваканция идва при мен и казва: Османе, приятелю, аз съм влюбен. Аз ще се оженя. Как ще се ожениш? Аз, вика, срещнах това лято едно момиче, вика, едни мои познати, вика, ни запознаха, аз ще се запозная. Викам, не може лидер на сериозна политическа формация толкова бързо, прибързано решение да вземе по този въпрос. Викам, дай да видим. Значи, нали, чрез женитбата на лидера трябва да правим политика, дали ще вземем една помакиня, дали нещо друго ще направим. Трябва да направим нещо, което е сериозно, ако ще правим политика от това. Не, аз ще си я взема, викам, не я познавам. Не, аз ще си я възпитам, тя е само на 20 години. И така разбрах аз за Айсахел Руфи. Но има един проблем. Всяко момиче, което се появи около лидера на ДПС, хората са провинциални, селски, по-посредствени хора, които за тях е чест и гордост за лидера да си дадат дъщерята. И какво се случва тогава? Той прибързано решава да прави сватба. 94-та година. 94-та година. И тогава Гюнер Тахир е заместник областен управител на ДПС на Русе. Той получава от Доган пълномощие да му организира сватбените събития в Исперих. Касим Дал, като варненец, другата му дясна ръка, получава за задача да организира събитията във Варна. И тогава ние тръгваме на сватба и го оженихме Ахмед на 30-31 октомври 1994 година и направихме големите тържества с мазните бърби. Като казвам направихме, аз бях един сватбар, нищо повече. В стадиона с големите салтанати и с файтоните и гърмат медиите, нали, лидера на турците ще го женим. И направихме мазните борби и го женихме ги. Но по-интересното е след това. Почнаха истинските борби. Оженихме ги, направихме фойевергите, народа доволни, ние доволни, Ахмед доволен и така нататък. А булката? Булката доволна и тя дойде в квартирата на Дойранци. И тогава на 8 декември. Студентския празник. Студентския празник, тя студентка първи курс. Влиза Доган с облечени, с Айсахел, ранния след обед, защото парламента работи след обед. Секретарка ни е Майя Тошкова, жива, здрава, сега са я уволнили. И колко сте хубави, как сте хубави. И той идва и пак прави така и вика: господин Октай, човек, когато вземе много млада жена и тя е студентка и трябва да й прави кефа да ходи да празнува. И за малко отново да стане студент. И аз тази вечер съм решил да й правя густо. И да отида и да видя студентите как живеят и как се веселят.
И аз казвам, много, так му ще се подмладиш с толкова години, но внимавай. Пази си жената, пази себе си, да не те отвлекат. Ай се хел, пази го и шегуваме се. Да. И те тръгнаха щастливи, радостни и така. 3 часа през нощта. На мен ми се обажда Ерол Челеби, който тогава е охрана, он е грамадния. По медиите, телевизиите е много известен. Години наред беше лична охрана на Доган, назначен от мен от Суворов момчето, биш военен. И обажда ми се 3 часа през нощта. И казва, шеф, той като е изнервен, заеква и казва, шефе, трябва ви да стана драма. Какво стана, бе? Не беше 3 часа, ми беше някъде към 11 часа преди обяд. И идва той и трепери. И вика, бяхме в един бар. И студентите празнуват. Нашия пи на 2 чаши и става агресивен. Той по принцип става... Той става много агресивен, неконтролируем като личност, когато пине 2 уискита. Значи, съвсем друг човек става. Има такива хора. И ние винаги сме внимавали за тези неща през тия години. И всъщност Айсехел танцува, идва да го кани. И той танцува. И той казва, няма нужда да ме разиграваш и да му показваш. Значи почва вече да е под влияние на втората чаша. И тя като младо момиче, естествена реакция, казва, тогава пък ще танцувам с други, които ме охажват. Танцува с когото си искаш и тя отива да танцува с някакъв колега студент. И провокативно. И в един момент нашия скача разваля целия купон на хората. Пребива младежа и жената и разкъсва и роклята там на дансинга. На собствената си жена. Абсолютно. И вика, изнасяйте я навън. А така гола? Абсолютно всичко така. И става една голяма паника, изнасят я оттам, качвате на колата и тогава вече почва ненормално. Отиват в къщи, казва, събли, че е чисто гола и казва, завийте я на това одяло и я изфърлете в двора на баща и в Разградско. Качват я на колата, с кола нанесел, шофьор нанесел и охрана Ерол и пристигат сутринта 7 часа, докато хората изкарват стадата и кравите, тя с одялото пред двора. И тогава започва драмата. И тогава, на другия ден, нашия обаче отрезвява. И разбира какво е направил, обаче тя не иска да се връща. Той е набил как ще се върне. Така. И срещу коледните празници, аз с голяма група, да не споменавам хората, които бяха с нас, бяхме в резиденцията в Боровец. И по едно време той ми звъни, вика, къде сте? Викам, ние сме тук, Боровец. Аз, вика, съм сам. Викам, ела при нас. И той дойде при нас сам. Ние се опитахме да го разведрим малко, да направим компания. Обаче той легна в една стая, цял ден лежи. Не знам дали няма да ми се обиди много сега в момента, ако ни гледа след това. За първи път го казвам. Той 3 дена рева. Като юноша, младеж, който е загубил и се изложил след един месец брак. След шумната сватба в Исперих. Ама реве за нея, мъчно. Реве. И вика, мамка и тая, що не се обажда сега? Аз я търся, тя не ще. И така нататък ще ми прави фасони. Хем се ядоса, хем, нали? Да. Разбира ти, да. менталитета на българския. Ахмед Доган се ядосва за една жена и реве за така. жена. И наистина влизам и не излиза. Нито да яде, нито да пи. Страда човека. Любовна мъка. Любовна мъка. По-скоро как така? Тя не му се обажда. Тя не му се подчинява сега. Да. Как така прави фасони? Връща. Как така ще се разчуи всичко? Да. Ама той иска ли тя да се върне? Или... Той иска да се връща сега тя. Да. И обаче да сведе глава и да каже, ти беше прав, аз съжалявам. Обаче тя не се връща. Тя набита не, ще е обидена. Така. Какво предлагам аз? Виждам, че човека страда, нали ми е брат. Вземам го, викам, айде сега ще отидем в Воден. И качихме се на колите и отидахме в Воден. Воден е до Исперих, една ловна резиденция. Има много стада, дивеш там, има много хубава резиденция, където Тодор Живков посрещал